Здравейте, уважаеми колеги! Повода на нашето изявление е решението на Конституционния съд на Република България номер 2 от 30 януари 2018 година, с което Върховния съд се произнася по въпроса за решението на Народното събрание. Във връзка с оставката на нашия колега, народния представител Делян Добрев. С нетърпение очаквахме решението на Конституционния съд. Междувременно ви информирахме за движението по казуса съобразно нашето виждане. Искам да подчертая следното. Казуса с динамичния фактически състав при подаване на оставка от народен представител е бил винаги сложен. Той е сложен от момента на приемане на настоящата конституция. Спорен е въпроса каква е силата на решението на Народното събрание. Дали той има правопораждащо действие или е водеща единствено и само волята на подалия оставка народен представител. При положение, че конституционният законодател е предвидил изрично в Конституцията, че Народното събрание се произнася с решение, т.е. обсъжда подадената оставка, така и настоящото Народно събрание обсъди оставката на колегата Делян Добрев. Искам да си припомняте назад във времето 2013 година, старта на 42-то Народно събрание, където народен представител от парламентарната група на политическа партия ГЕРБ, избран за кмет на Варна, господин Портних, не беше освободен от тогавашното мнозинство. Тоест това и тогава се наложиха три гласувания. От 42-то Народно събрание, който беше с председател Михаил Миков и заместник председател госпожа Мая Манолова. В онзи казус имаше насилие над волята на народния представител. За разлика от настоящия случай, в който с оглед проведения дебат, парламентарната група на ГЕРБ подкрепихме нашия колега, който беше подал оставката на достоинството. Той беше изявил тази воля като достоен и свободен човек, с оглед политическия дебат и с оглед да даде възможност да си защити името. Той защити името си. Ние защитихме неговото име. Затова е напълно нормално и обяснимо, че константната воля на господин Добрев не е за оставка. И по тази причина и ние парламентарната група настояхме за това и той възпре нашите мотиви и направи изрично волеизявление за това, че оттегля оставката си. Да, и ние приемаме, че спрямо делото оттеглянето на оставката няма конкретно правно значение. Но моля ви, съобразете и предмета на делото, макар то да е образувано по повод на конкретен случай, всъщност Конституционният съд решава един въпрос по принцип. Решава въпроса за конституционните измерения на този динамичен фактически състав, който е подаване, приемане на оставка и прекратяване на мандат на народен представител. Моля ви да цените и да съобразявате последния абзац от решението на Конституционния съд, а то е следния. Народното събрание, а не Конституционният съд, е овластен от Конституцията орган да се произнесе по прекратяване пълномощията на народен представител на основание на подадена оставка. Затова настоящото решение, освен че поначало не може да има ретроактивно действие, не решава и въпроса за статуса на Делян Добрев като народен представител. Парламентарната процедура по приемане на оставка е установена в интерес на подалия и народен представител, поради което продължаването е обвързано с неговата последно свободно изразена воля. Вие знаете каква е свободно изразената воля.
Има конституционни съдии, които са подписали с особено мнение решението на Конституционния съд. Ние с интерес ще се запознаем с техните становища. Предполагам, ви също. По отношение на чисто процедурно-технологичните въпроси, аз съм убеден и че Народното събрание ще съобразява практиката в редките случаи, когато имаме процедиране на подадена оставка. Действително, в този случай няма предмет, защото няма решение. Това също са обяснили конституционните съдии. Позволете ми, само заключение, искам да подчертая, че са изцяло пресилени и спекулативни твърденията на колегите от БСП, че иде ред за незачитане на конституционните норми, на незачитане на законите и правилниците. Напротив, в целия дебат и в цялото поведение ние показахме максималния стремеж да изпълним изискванията на Конституцията, да се придържаме към повелята на конституционния законодател и смятаме, че в тази сложна ситуация, която беше и уникална, ние нямаме друг такъв случай на дебат във връзка с подадена оставка, смятам, че и парламента, и нашата парламентарна група действа в максимална степен законосъобразно и конституционосъобразно. Благодаря ви, господин Добрев, за с документи в националния ефир опровергах всички лъжи и клевети на Елена Йончева. Балона, който тя надуваше през последните 4-5 месеца, се спука. Всичките нейни тези се спихнаха. От друга страна, в края на декември, след решение на парламентарната група на ГЕРБ, изтеглих молбата си за оставка. Не само заради решението на колегите и тяхната пълна подкрепа, а и заради подкрепата, която получих от обществото, непосредствено след подаването на моята оставка, работодателските организации, всички групи във Фейсбук и така нататък, които ме подкрепиха и за които съм благодарен. От друга страна, на свой ред, миналата седмица зададох въпроси към Йончева. Участва ли тя в съдружие с офшорна фирма, 50 на 50, в която нейната фирма е превела 5000 лева, офшорката е превела 315. Пълномощник на тази офшорка, кое лице? Лицето Зорница Блъскова ли е? Тази Зорница Блъскова има ли съдружие с Георги Георгиев в една фирма, която според докладите на Alex Partners е източила 42 милиона лева от КТБ? Има ли нещо общо с това Елена Йончева? Една седмица мълчи. Не отговаря на нито един от въпросите, които аз зададох. Затова задавам следващия си въпрос. След като Елена Йончева не може да опровергае тези факти, не може да отговори на тези въпроси, ще си подаде ли тя оставката? Благодаря.